Третия вод на недоверие за бежанците ли ще бъде, ще има ли такъв изобщо? Знаете, че за днес ние бяхме предложили изслушване на министър-председателят и на вице-премьер и министърът на вътрешни работи, но поради отсъствие на вице-премьера Йовчев по лични причини, съвсем разбираемо, ние проявяваме разбиране в тази посока, ние просто оттеглихме изслушването за тази седмица и ще бъде предложено за следващия дневен ред на следващата пленарна седмица да бъде направено това изслушване. След изслушването вече може да се направят съответните изводи и съответните предложения, да ми се мислиме в всяка една посока. Липсата на политика през първите 3-4 месеца на сегашното правителство доведоха до този хаос и тези неадекватни действия, които се предприемат емоционално, прибързано, без обаче да имат абсолютно никаква визия какво се случва с всички тези бежанци, които са на територията на страната. Също така нямаме и не сме чули какъв е профила на всички тези хора, които са влезли, които в момента са на територията на страната, за да видим какви са възможностите и опциите да бъдат ползван техният ресурс, техните познания и, разбира се, да бъдат включени активно в интеграцията и под нормалното пребиваване на тези хора на територията на страната. Давам ви пример, примерно да речем, за доктори, за учители, защото знаете, че има пребиваването на страшно много деца, а тези деца се нуждаят от съответни занимания, които могат да бъдат направени от съответни педагози. А какво по-хубаво това, ако бъдат хора от тяхната общност? По време на косовската криза ние не допуснахме бежанци в страната ни, но имахме лагер, който издържахме в Македония. Възможно ли и късно ли вече да се мисли за подобно решение на този проблем? Лагер в Турция или това е вече между другото държава? Мога да ви кажа, че политиката на Европейската комисия, съпоставима с решенията и реакцията, които бяха по арабската пролет, за случая с Сирия, Европейската комисия се постара точно да отдели финансови средства, за да изгради подобни бежански лагери в съседство на границата с Сирия. И вие знаете, че имаше и Йордания, и Ливан, също така и Турция, но все пак говорим за около 2 милиона бежанци, които са тръгнали към Европа, а те минават през Турция и оттам вече започва насочването към съответните възможни цели, а това е Европа, по-специално Западна Европа, през Гърция, България. И това, което правим в момента, смятам, че трябва да има много по-динамична политика с турското правителство. Това е част от политиката, която трябва да прави както България, а така също и политиката, която прави Европейската комисия с отделянето на подобни средства, за да подпомогне бежанските лагери, които са изградени в съседство на Сирия.